Здравейте от Prim! В това видео ще ви покажа как да свържете ChatGPT към вашата Prim система чрез MCP протокол. Първо, влезте във вашата Prim система и отворете меню Администрация, управление на менюто. Намерете секцията OAuth и я активирайте, като дадете права на ролите, които трябва да имат достъп. След активирането в меню Администрация ще се появят новите секции OAuth, Users и OAuth Approvals. Следващата стъпка е да създадете потребител от тип MCP. Отворете Администрация, Потребители и добавете нов потребител. В полето Type изберете MCP. След избора автоматично ще се появи допълнителен MCP таб, в който можете да определите до кои методи и функционалности ще има достъп AI агентът. След това трябва да създадете OAuth клиент. Отидете в Администрация, OAuth Users и натиснете Нов клиент. Въведете име на агента, например Sales Agent или Warehouse Agent, и в полето MCP User изберете MCP потребителя, който създадохте преди малко. Важно е да копирате и запишете данните от Client ID и Client Secret някъде, защото ще ви потребват след малко, а ключът не може да бъде прегледан повторно след записа. След като разполагате с тези данни, отворете ChatGPT, изберете Apps и от менюто с настройки в горния десен ъгъл изберете Advanced Settings, след което натиснете Create App. В полето Name въведете име по ваш избор. При желание можете да попълните и полето Description. В секцията Connection трябва да въведете необходимите данни за връзката, като в полето MCP Server URL посочете адреса на вашия Prim домейн, последван от _, MCP. В секцията Authentication оставете избрана опцията OAuth и отворете разширените настройки. В съответните полета поставете Client ID и Client Secret, които генерирахте в предишната стъпка. Потвърдете условията и създайте конектора. На следващия екран натиснете Sign In. ChatGPT ще отвори прозорец за оторизация и ще изчака одобрение от вашата Prim система. За да потвърдите заявката, върнете се в Prim и отворете Администрация, OAuth Approvals. Намерете чакащата заявка за достъп и натиснете бутона за одобрение. След потвърждението, връзката ще бъде активирана и AI агентът вече ще има достъп до вашата Prim система. Конекторът ще се появи в списъка с налични приложения в ChatGPT. От тук нататък можете да тествате връзката и да започнете работа с данните и процесите във вашата Prim среда.